темата. С една тема, която буквално взриви социалните мрежи, взриви, вярвам, и всички нас. Енергиен праг за смъркане, рекламиран от певицата Диана, предизвика вълна от недоволство в социалните мрежи. Според рекламата този продукт е безвреден, но здравните власти все още нямат информация за състава му. Ще бъде ли изтеглен от пазара и какво ще направят институциите? Отговорите още вчера потърси Иван Кънчев. Да видим обобщението от новините и влизаме тук в коментар, с коментар в студиото. Ще си говорим освен с психолога Иван Игов, но и с адвоката Силвия Петкова, за да търсим всъщност къде е контрола, къде е държавата отново тук при разпространението на такива продукти. Не знаем дали са изцяло безвредни за употреба. Шмъркане, къде е агенцията по храните? Тя трябва ли да контролира, защото пък Министерство на здравеопазването сезира Българската агенция по храните? И още въпроси. В случая се позиционира и дори на дневен ред законовите рестрикции, които някога преди време ПП и ДБ заедно с ГЕРБ са имали предвид по отношение на забраната на енергийни напитки на лица под 18 годишна възраст, ама нищо не е станало по този въпрос, по моя информация. Така че имаме много въпроси за обсъждане, но първо обобщението за тази реклама, която вчера певицата Диана сподели и буквално взриви всички нас. Спокойно. Не е това, което си помислите. Това е новата енергийна напитка. Абсолютно законна и напълно безвредна. Доверете се на опит. Това е видеото, което певицата Диана публикува вчера в социалните мрежи. Днес вълната от недоволство я накара да го изтрие. Тази напитка е абсолютно безвредна, щом е лицензирана и е допусната на пазара. Подобни твърдения не бяха потвърдени от Българската агенция по безопасност на храните и от Министерството на здравеопазването. Мятате ли, че енергийната напитка е безвредна? Вие казвате, че е безвредна. Ами аз като я употребих, нищо ми нямаше. След едно съм изпила едно кафе. Добре. Колкото са вредни другите енергийни напитки, толкова е вредна и тя. Тоест е вредна. Не знам колко е вредна, не съм химик. И въпреки че Диана е категорична, вече е далеч от наркотиците, в края на рекламното видео призовава, цитирам, купуващите да се доверят на опита. Вие бяхте задържана с наркотици. То много хора ги задържат с наркотици, десетки хора всеки ден в районното има. Просто... Смятате, че е нормално? Не, не е нормално, просто само върху мен е интереса, което вече не е нормално да е само върху мен интереса. От Българската агенция по безопасност на храните обясниха, че сайтовете, които продават веществото, въвеждат в заблуждение потребителите заради информацията, че прилича на храна. От Министерството на здравеопазването пък заявиха, че са предприели незабавни действия и започват проверка заедно с БАБХ и Комисията за защита на потребителите. От комисията обаче обясниха, че сигналът е дошъл при тях преди месец. Извършили сме проверка и са установени нарушения на сайтовете, сайта, който предлага тази стока. И още преди месец са изпратили информация на здравното ведомство, за да установят какво има в енергийния прах. Имате ли информация до къде е стигнала тази проверка? Към момента не сме уведомени още от Министерството на здравеопазването. Днес от Министерството на здравеопазването и БАБХ предпочетоха да не застанат пред камерата ни и да отговорят на въпросите, а вместо това изпратиха писмени позиции. Иначе в сайта на продавача е описано, че е необходима консултация с лекар преди приема на веществото. Те знаят много добре, че никой няма да отиде да се консултира с лекар. Първото, което е за да се консултира с лекар, ти трябва да знаеш точния състав. Аз силно се съмнявам, че той е изразен точно както трябва да бъде. По никакъв начин да не асоциираме енергиен бустер с кокаин, защото двете неща са лом и Лондон. Няма само се приемат по един и същи начин. Защо не свързваме системата, която се слага, например глюкозната система, да подсили организма с хероин, който се приема венозно? Защо хората не реагират така? Това е действие, което подбужда само единствено деструктивно поведение. Това е действие, което подбужда начин на живот, който е свързан с наркотици, с наркотични вещества, което буквално разяжда обществото. От МВР потвърдиха, че сигналът за енергийния прах е постъпил и в ГДБОП. За новините на Нова, Иван Кънчев. Благодарим на Иван Кънчев за това видео, което така даде една част от отговорите за поведението и за това каква е позицията на самата Диана, за да рекламира един такъв продукт. Любопитни аналогии направи тя по отношение на този продукт и употребата му, особено с този слоган ли да го нарека, нямам представа, доверете се на опита. Психологът Иван Игов е тук при мен. Влязах в още по-дълбоки размишления, но реших да спра господин Игов. И Силвия Петкова, която е адвокат, добре позната на всички вас, уважаеми зрители, и от нашите предавания, изобщо с участията си, ще черпим от нейната експертиза по отношение на това къде е контрола, необходими ли са законодателни рестрикции, които да минат пък през Народното събрание, защото е имало
преди време такива предложения, които обаче май до никъде не са стигнали по отношение на забраната вече конкретно за енергийни напитки на лица под 18 годишна възраст. Здравейте и добре дошли. Благодаря. И понеже аз съм психолог, няма как да се занимавам с юридическия аспект на нещата. Затова така сме ви разделили с госпожа. Да, но пък ми направи друго нещо впечатление. Георг Георгиев онзи ден писа, че докато гонихме големия страшен джендер от училище, точно така, там влязаха едни други неща. И когато се занимаваме с законодателство по този начин, за неща, които реално не съществуват, защото, повярвайте ми, българското училище няма пропаганда. Кой знае, нашите деца шмъркат през това време. Кой знае какво правят нашите деца през това време и кой знае какво правят нашите политици през това време и къде се почесват точно. Така че, що се отнася обаче до децата, в случая пак говориме, и хората не знам дали си дават сметка, че говориме за наркотично вещество. Защото кофеина, който се съдържа във всички тези енергийни напитки, заедно с захарите, които са вътре, те обикновено се употребяват с определена доза алкохол, всъщност засилва влиянието на алкохола и засилва ефектите от това, което се случва. Ние даже не знаем състава. От това, което слушах и прочетох, и тази сутрин слушах в Здравей България разговора на Мира Иванова с други ваши колеги и експерти по темата в различния ракурс, да, разбира се, на темата. Всъщност, извода, който се направи сутринта, е, че ние не знаем какъв е състава. То лабораторно не е тествано това нещо. Има някакъв написан състав, който аз го прегледах върху това, но там няма количества. Тоест, ние не знаем какво количество, да кажем, кофеин има вътре. Освен това, само това исках да кажа, че всъщност, когато изпием едно кафе, то започва да ни действа след 10-15 минути. Знам го добре, всяка сутрин ми се случва. Но докато го минеш, го смръкнеш през синузите, действието настъпва веднага. И количеството, което ти можеш да поемеш по този начин, е неизвестно. Количество над 400 мг за възрастен човек, кофеин на ден, вече са прекомерни. И може да доведат до зависимост. За децата тези норми са съвсем по-малки. Предполагам, че много родители не дават на децата си да пият кафе сутрин или по някое време през деня. Но енергийните напитки изненадващо не са толкова страшни, макар че те съдържат и по-големи дози. Преди да дам думата на госпожа Петкова, искам чисто през психологическата ви експертиза, това, което наблюдаваме, е да прави Диона на видеото, в каква посока подбужда младите хора. Всъщност, да кажем, че Диона е една певица. Аз лично не съм особено запозната с музикалното и творчество, но в профилите и в различните платформи тя има доста завиден брой почитатели. А в случая виждаме да смърка, подчертавам, защото шмърка, да, е жаргон. Как действа това нещо на психиката на младите? Аз на децата? Има ли връзка? Изобщо трябва ли толкова много да се тревожим, когато виждаме едно такова нещо? Взривихме се вчера всички. Естествено. Голяма част от поведението на юношите се оформя на базата на това да повтарят хората, които са авторитети за тях. Ако тази жена, не знам как да я нарека точно, е авторитет за някого, като инфлуенсърка или не знам какво още друго певица е, нормално е ти да ги подражаваш. Нормално е да смяташ, че това е готино, че това е кул, ето тя как, нали, с тая тръбичка какво прави. А освен това, тя убеждава всички, че това е, макар че нищо не е доказано, това е безвредно. Добре, госпожо Петкова, дайте да погледнем сега към юридическата рамка, но първо контрола. Къде е контрола? Всъщност, оказва се, че нито една от институциите в момента не е наясно със самия състав на този продукт, да го наречем така. Министерство на здравеопазването сезира Българска агенция по храните. Имаме някакъв състав, господин Югов си е направил труда да го види, обаче нямаме количества. Къде е контрола? Къде трябва да търсим отговорността за нещо, което то вече е на пазара? Онлайн сайтове, тях пък кой ги контролира? Би следвало да има отговори на всички тези въпроси. Първо, здравейте. Аз ще започна малко по-отзад и ще си позволя да коментирам и въпроса, който зададохте на психолога. От гледна точка на това какво стимулират показаните на това видеодействие,
подобни неща са изключително опасни за хората, страдащи от зависимости. Не по друга причина, особено за хората, страдащи от зависимости, които са осъзнали проблема и се опитват по един или друг начин да се справят с него. Доста отдавна е установено в науката, че когато сме изправени пред повтаряща се консумация, употребяващия се научава да асоциира присъстващите по време на употребата стимули, например хора, места, различни принадлежности за употреба, като например картата, тази тръбичка за смъркане. С времето тези стимули започват самостоятелно да действат и да провокират силни импулси за употреба на веществото, което означава, че показването, масовото показване на подобни видеа при хора, които се опитват да спрат употребата, би могло да бъде много опасно. По отношение на състава, това, което прави впечатление е, че още в самото начало се казва, че продуктът е легален. Това обаче, че един продукт е легален, не означава задължително, че е безвреден. По простата причина, че списъците с наркотични вещества са нормативно установени, което означава, че за да се прибави едно вещество в този списък, така, трябва да бъде гласувано от Министерския съвет. Подобно на това, което се случи с райския газ. Този продукт, казвате, е упоменат като легален. Кой го определя като легален? Коя е тази институция, която казва, да, това е легално и утре Лора може да си го купи от магазина? Всъщност легалното е това, което не е изрично забранено от закона. Ама някой контролира ли това нещо? Знае ли се състава какъв е? Ама като количество? Изобщо това, питам се от вчера, коя е институцията? Българска агенция по храните ли е? Министерство на здравеопазването ли е, които хвърлят топката към бабаха? Това се опитвам да разбера. Някой изобщо проверява ли какво стига до нашите деца? През лепенки тук за венците разбирам, че е имало някакви други интересни, за мен и незнайни, наистина незнайни за мен продукти. Много такива неща, да, от бомбончета и лепенки през... Някой знае ли, адвокат Петкова, какво е на пазара, достъпно за нашите деца изобщо? Има ли такава институция? Има ли такава разписана разпоредба, че някой трябва да наистина да следи за това нещо? Или няма? Безкрайно зависи от това на какъв контрол подлежи конкретната храна, напитка, вещество и така нататък. Когато става въпрос за контрола върху наркотичните вещества, Министерския съвет е този, който включва такива вещества в списъците по една специална наредба. Това става по предложение на Националния съвет по наркотични вещества, който е към министъра на здравеопазването. В случая говорим за нещо, което е определено като легално и не е в този списък. Не е наркотично вещество, нали така? Поне на този етап не знаем да се съдържат наркотични вещества, защото няма изнесени публични данни какво реално се съдържа, защото нека да бъдем реалисти. Това, което е записано като състав на етикета, не винаги е това, което действително се съдържа в съответното вещество, храна или напитка. Твърде често се оказва, че в така подобни напитки, да ги наречем в кавички, се съдържат синтетични стимуланти, които да, не са включени в списъците с наркотичните вещества, т.е. са легални, но това не ги прави нито безвредни, нито вещества, които не могат да доведат до формиране на зависимост. Абсолютно правилно каза и психолога, че кофеинът е психоактивно вещество, което води до пристрастяване. Добре, т.е. има ли институция или няма? Енергийните напитки, кой ги контролира? Доколкото ми е известно, когато става въпрос за напитки, това трябва да бъде Българската агенция за безопасност на храните. В случая обаче въпрос за едно вещество, да, което не се приема като храна или напитка, а се приема назално. В този случай, може би трябвало да е под контрола на Министерството на здравеопазването. Страхотно. Много ми хареса развоя на нашия разговор, в който всички ние тук и тримата се чудим кой носи отговорността при такива продукти. Надявам се да получим отговора, а поне през днешния ден. Вчера не го получихме и цитирахме позиции. Не съм много сигурен, че ще го получим, защото колко години вече се опитваме да се бориме срещу райския газ. От колко години се знае, че дори само по флакончетата или там разхвърлени по парковете, колко много такъв райски газ се употребява.
Аз дори си направих опита да си го поръчам по интернет и нямаше никакъв проблем получихте за това. Получихте си го. Не го платих просто. Затова не го получих. Го. Не го върнах, не го платих. Имам предвид, че може да си го... Всеки може. Всеки. Независимо на каква възраст. Същото нещо ми е, той може да стане с това. Получавате го, поръчвате си го и няма да, никакъв проблем да го доставят до вас. И до сега колко приказки се изпреказваха за този райски газ. Там нещата с зависимостите са същите. Също с енергийните напитки. От колко години това се говори? Сега, когато излезе едно нещо, което наистина изглежда вече брутално, да го шмъркаш и то директно през синусите си, а да не говорим колко е вредно това, от една страна заради споделянето на сламката, или как се нарича това, дето се шмъркат с него, смъркат с него тия неща, и защото си ги пъхат в носа. Терминологично не съм запозната точно. И аз, за съжаление, ще трябва да се образуваме. Да, определено. Да, и всички онези действия, които наподобяват, например, на също употребата на кокаин, с, независимо от също така какво се случва с синузите на тези деца. Съм виждал хора, които употребяват кокаин, които постоянно имат възпаления на горните дихателни пътища от това. Каква е дозата, която ти можеш да поемеш и защо? Освен това, това струва скъпо. Доколкото знам, една кутийка такава струва над 16 лева. Тоест да си купиш такива скъпи неща. На грамаж се продава вчера. На грамове. На грам. Така че всичко това наистина създава един огромен проблем, който трябва много бързо да се реши. И нека да не се оправдаваме с разни комисии. Дайте, които трябва да вземе нашия това. Разговор. Какво трябва да се направи според вашата експертиза на психолога? Директно тези неща да бъдат включени в списъка на наркотичните вещества. Които, защото те реално са такива. Второто, което е наистина да, това нещо да се проследи кого, на какво и как се продава. Да, не може да се спре. Всеки може вероятно да стигне до тези, до енергийни напитки и други неща, но това трябва да се спре. Вижте, енергийните напитки наистина са страшен бич. Защото пиейки ги заедно с алкохол по дискотеките, те дигат допамина, дигат чувството за това колко ти е весело и ти е готино, и ти продължаваш да го правиш без дори да пиеш вода или каквото и друго. И ако отидете при дискотеките по нощите, ще видите колко припаднали и повръщащи деца има там наоколо. Всичко това се случва от години. Но, както ви казах, големия страшен джендер изглежда е по-опасен от всичко останало. Да, на депутатите ми изглеждаше по-големия звяр, да, в случая. За съжаление. Благодаря ви, господин Игов, за този разговор. Адвокат Петкова, финални думи и вие по посока на мерките, които би следвало и би било логично да се предприемат от тук нататък в чисто юридическата рамка, която не съществува между другото все още. Аз бих казала, че държавата ни се нуждае от последователна и ефективна политика за превенция на зависимостите, включително и за контрол върху веществата, които могат да доведат до зависимост. А необходими ли са законодателни промени от парламента по отношение на изцяло забрана на енергийни напитки, независимо в каква форма у нас? Трябва ли да се предприемат тази, защото имало е такъв законопроект, пак да кажа. Внесен от Продължаваме промяната Демократична България, ГЕРБ СДС. Какво се е случило, не съм запозната до края, но очевидно не е стигнала законодателната инициатива до финал. Едни хора продават тези неща. Винаги съм казвала, че законодателните промени на парче за всеки конкретен случай няма как да бъдат и да доведат въобще до каквито и да било ефективни резултати. Затова казах, че смятам, че е необходима цялостно изградена политика за превенция на зависимостите. Защото отново споменавам, както каза и психолога, че в енергийните напитки се съдържат вещества, които могат да доведат до зависимост. Тоест една мащабна цялостна политика за превенция на зависимостите ще обхване и енергийните напитки. Няма абсолютно никакъв ефект от приемане на каквито и да било законови промени на парче за всеки конкретен случай. Защото така ще можем да си променяме закона на всеки клип в социални мрежи. Което е абсурдно.
Благодаря ви, адвокат Петкова, за отделеното време, за това, че се включихте в ефира ни. Ще видим днес дали ще получим допълнително отговори, които всъщност стоят неизвестни, а въпросите не са малко. Благодаря на вас, господин Игов, за участието, за това, че бяхте тук в студиото. Ще ви поканим отново. Надявам се да има позитивен развой на събитията от гледна точка на добра превенция от тук нататък. Уважаеми зрители, сега сменяме рязко темата и отиваме към следващата година, защо от 1 януари едната година минималната заплата от страната ще бъде 1077 лева вместо досегашните 933 лева, което е ръст от 15%. Това предвижда проект на правителството, правителствено постановление, прощавайте, публикувано за обществено обсъждане. Новият размер представлява 50% от средната заплата за период от 12 месеца. По закон новата минимална заплата за следващата година се определя до 1 септември на настоящата, така от до година минималната часова работна заплата ще бъде 6 лева и 49 стотинки. Започваме разговора в студиото заедно с професор Гарабет Минасян, а господин Игов изпращам на живо от студиото. Благодаря ви още веднъж за това участие. Професор